Сега трябва да надвикам Ралица Паскалева и Димо, понеже те говорят, аз трябва да си направя видеото за този снежен човек. Няма как да ги изключа, няма къде да ида. Трябва вънка или в туалетната, или в антрето. Пък не ми се става, искам хем тях да гледам, хем да си направя видеото за това човече, което го довърших. Най-много да му направя няколко копчета, да му ошия няколко копчета, не да му зашия, ами да ги направя с конец. И още едно видео за моя YouTube канал Валентина Псалтирова на българица, на българска азбука. Ако някой го иска, да ми пише в коментари, ще изплета и още. Ако не ми поръчаш, ще си плета терлици. Трябва да си купа прежда, че вече нямам. И така, ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. А да ви кажа, от Игри на волята, Мишо спечели срещу Виктория. Виктория се прибира вкъщи. А Михаил е поредния финалист по нови срещи.